Мари на гала си създаде голямо главоболие. Единствената щерка на водещата на кафе реши да ремонтира чисто новото си жилище. Тя и бащата на дъщеричката и Константин, сина на Джуди, се нанесоха в тузарско жилище в полите на Витоша, но Мари Будева реши да прави ремонт. Тя съборила почти цялата кухня и решила да я префасонира. Само че ремонтът се проточил доста дълго време и младата майка изгубила всякакво търпение. Искам всички да спрат да се наслаждават на сезона, докато кухнята ми изглежда така, написа в мрежата инфлуенсърката. Думите й предизвикаха недоволство и мнозина я укориха, че сама си е докарала този хал. Ами сама си го е направила. Не стига, че са й купили чисто ново, модерно и луксозно жилище, ами искала да го ремонтира, а сега се оплаква и злобее в мрежата. Кой я накара да го прави, ами бият я парите и се чуди как да ги похарчи, коментират в мрежата. Наследничката на блондинката от Плевен се доверила за дизайнерското префасониране на луксозното й жилище на един от най-търсените спецове, мъжът на синоптичката Гери Малкоданска. Алекс Ковачев обзаведе луксозната къща на Ники Михайлов и Николета Лозанова в телевизионното шоу. Той бил дизайнера и на новата къща на гала край езерото. Въпреки неуредиците и главоболията около новия си имот, Мари се зарече до 2 седмици да се нанесат в новата си къща.